Здравейте, скъпи мои блестлавчета! Благодаря ви, че отново сте с мен, блестлав в нашия канал. Продължаваме с следваща прогноза за 2025 година, а тя е нещо ново идва в твоя живот през 2025 година. Изненадата, ще разберем каква ще бъде изненадата за вас. Имаме три избора. Те ще бъдат избор номер 1, миеща мечка. Избор номер 2 – камъче. И избор номер 3 е скункс. Това са трите избора. 1, 2, 3. Нещо ново идва в твоя живот през 2025-та. Ще разберем какво ще те изненада. Започваме сега с прочита на енергията. И първият ни избор. Нещо ново идва в твоя живот през 2025. Някаква изненада. Сега ще разберем каква е тя. Да видим каква е изненадата за всички, които избраха миещата мечка. Новото. Скъпи мои, това, което се вижда, че при вас идва хубава промяна. Сега тук има един интересен акцент. Ако вие имате някаква пристрастеност, например към алкохол, цигари или някакви други вредни навици, се вижда, че тази година това нещо ще може да го излекувате, да го промените и така да се случи промяната. Като всеки за себе си може да прецени кое му идва като някакъв вреден навик. Може да е нездравословно тегло, може да е нещо свързано с алкохол, с хазарт, с цигари, с наркотици, някакви пристрастености. Даже се сещам, има хора пристрастени към порно и така нататък. Ако имате нещо подобно, тази година тези, които имат проблеми, ще имат възможността да се излекуват, да променят ситуацията, но това нещо ще дойде чрез събитие, което да ви разтърси. Тоест да видите, че вече няма накъде, трябва промяната да се случи, тоест някакво събитие, което да ви покаже, че не може да се продължава така. Затова тези от вас, които имат такъв тип проблем, новото, което идва в живота ви, изненадате, че ще успеете да започнете процес по трансформация и по лечение на дадения казус или дадения проблем. За другите, които нямат такъв тип казус, се вижда, че в живота ви ще се случат събития, които да ви обърнат фокуса към за някои към удоволствията. Тоест, ако вие най-често сте били хора, които поемат изключително големи товари на гърба си, в един момент ще се види, че трябва да си ядете почивка и трябва да се обърнете и вие към удоволствията, да, как се казва, си обърнете внимание и да може да се погрижите за себе си. Така че тук при избор номер 1 се вижда, че грижата за себе си идва като изненадата и новото, което идва във вашия живот, т.е. да сложиш като приоритет здравето, почивката, грижата за теб, лечението, трансформацията. Всичко ще бъде насочено един вид към една по-здрава физика, дух, тяло и съответно един по-добър и здравословен начин на живот. За някои от вас така да поразтоварите малко графика, за други да се справите или да започнете трансформация по отношение на дадено пристрастяване, но това е прекрасна енергия, която показва, нали, че имаме усъвършенстване на физически и духовния човек през 2025 година. Така, сега да видим камъчето какво носи. Нещо ново идва в твоя живот през 2025 година. Изненадата.
Така, започваме с прочета на енергията за избор номер 2. Нещо ново идва в твоя живот през 2025 година. Изненадата. Така, за вас изненадата идва по отношение на любовни взаимоотношения. Това, което се появява, че през 2025 година ще имате да отработвате взаимоотношения в любовта. Това значи, ако имате партньор с него, ако нямате партньор, съответно с някой, който ще се появи. Вижда се, че не трябва да се, как да кажем, пускат с лека ръка тези взаимоотношения. Трябва човек да премине през трудности и да провери, казвам да провери, през 25-та година дали те ще проработят. Много е важно, когато се появят трудностите във взаимоотношенията, човек да не се отказва, а да си каже, това е урок, това е изпитание, през тази година ми се дава да се уча. Да работя на това, което е проблемно, да видя какво може да се подобри. Защото ако вие сега не го отработите с този партньор, който ще е през 25-та, настоящ или бъдещ, то ще го отработите с някой друг през следващите години. Тоест, тук това така излиза, че е нещо, което ще мине през вас. С този партньор, с който сте, с някой, който идва в живота ви през 25-та година, или ако го скипнете този човек и кажете, не те искам, с тебе ще е трудно, ще дойде следващ. Тоест, това е нещо, през което със сигурност трябва да минете. Така че новото, което идва в твоя живот, е урок, свързан с взаимоотношенията в любовен план, в който урок ще трябва да се научите да оптимизирате своите ресурси и да намирате изход от нестандартни ситуации, които са тревожни за взаимоотношенията и за връзката. И изненадата за вас ще бъде, че тези ситуации ще ви опънат, нали така, до краен предел и нервите и силите, но е важно да минете, защото пак казвам, ако не го минете с този човек, ще го минете с друг човек. Това излиза като на дневен ред, както се казва в енергиен план. Затова не дейте да търсите лесното, просто преминете през трудното, за да стане лесно след това. Нещо ново идва за теб, урок идва за теб. Това е, което излиза в енергията на избор номер 2. За някой от вас, може би единици, ще бъде в работен план да имате ситуация, в която да възникнат емоции и страсти. И съответно там да прецените дали е подходящо да имате връзка с този човек, защото за някой може да сте обвързани, това да е изкушението, за други може да трябва да изберете между работата и любовта, кое ви е по-важно. Но при всички положения се дава трудност, която човек не трябва да махва с ръка и да каже, нали, избирам лесното, просто да мине през нея и да види какво ще се случи и на къде ще тръгне развръзката и развитието. Това е енергията за камъчето. Тоест бъдете като камък, силни, смели и нещата ще получат. Следващия ни избор е скункса. Нещо ново идва в твоя живот през 2025. Изненадата. Видим, за който избра скункс, нещо идва в твоя живот през 2025-та. Изненадата. Много хубава енергия за начало. Виждаме една енергия, която говори за стабилност, финансова стабилност и емоционална стабилност. По отношение на пари, материален свят, нещата ще бъдат много балансирани и устойчиви. По отношение на договори и комуникации, връзки пак в финансов план и в работен, също така сериозна устойчивост.
Възможно е вие да го усещате на моменти като застой, но то всъщност не е застой, то е устойчивост, т.е. здрава основа. Може да няма амплитуди към голям успех, но няма да има и амплитуди към някакъв неуспех. Така че нещата са устойчиви и стабилни. Друго какво трябва да знаем, тук е много малко информация дойде. Какво ново идва в твоя живот през 2025 година на изненадата? Колелото на съдбата има някакви битки, в които вие трябва да останете спокойни и смирени. Тоест да бъдете по-скоро мъдри. Да не реагирате, а да задържите малко, докато ви мине по-скоро гнева, емоцията или това, което ви напряга. Това е част от урока. Тоест годината ви като цяло се дава стабилна, ако имате мъдростта да бъдете по-балансирани в емоциите. Това бих казала, че идва като изненада за вас, че в много ситуации вие ще реагирате по-спокойно от обичайното и ще бъдете по-сигурни от обичайното, ще бъдете по-смирени и по-спокойни и някак устойчиви. Нещо друго. Ето емоции, реакция, спокойствие. Това ви е най-важното през годината, че това, което идва при вас е урока на баланса, да кажем. Тоест изненадата ще бъде, че до края на годината ще се научите да бъдете много по-мъдри, спокойни и да управлявате емоциите си по доста по-умел начин спрямо това, което до момента сте можели да... То ще ги овладеете, защото до момента сякаш ще имали проблеми в тая посока. Това е енергията за избор номер 3. Интересна информация. Изненадите и новите неща при два от изборите идват с уроци. Той при избор номер 1 може да се каже, че е урок да се откажеш от порока или да се погрижиш за себе си. Така че ето какво енергията намира за ново, за изненада, за важно. Това човек да се трансформира към своята по-добра версия, да работи над себе си, над ситуациите и да ги надгражда. Общата енергия, но който избор да изгледате, ще видите, че нещичко може да си вземете като поука. Благодаря ви, че бяхме заедно и до нови видеа. Blessed love!